Ако Слави Трифонов поиска с който и да е коалиция, очевидно протестните партии не правят достатъчно гласове, той се обвързва и спрямо типично популистския си подход, това е крачка назад. Докато в случая, вижте колко хито, правителство на малцинството, то може да бъде подкрепено от всеки. Сега дума той казва, той го заявява, ако в парламента дори БСП или ГЕРБ, различни избиратели, не амблок, не като цяло, примерно по съвест, нали така е, всеки по съвест, гласува за нас, ние ще го приемем. Няма да приемем ГЕРБ да ни подкрепи, но ще приеме амблок, който иска. Който иде, да. А ГЕРБ ще ги подкрепят, защото тяхната концепция, те ще кажат, ние мога да не одобряваме тия лица, но трябва да има правителство, защото във времена на хаос, нали, ние ще бъдем конструктивна опозиция и ще видите така, че стане. Някой ще кажат, сега да им видим сира, да ги подкрепим да, сира. Да. И така, че това, дето някой казаха, това правителство няма да мине, много, нали, да, вероятно ще да мине. Аз мисля, че ще мине, защото това е идеята на хода. Защото и Слави Трифонов, дори някой да каже, ето вие поправлявахте толкова време с подкрепата на бяха, че как. Ние не сме имали никакви... Който иска да ни подкрепи, това, ние не приведете. Това е принципа на правителството. Това е инициативата. Да. Това е правителството на малцинството, е концепция, че ти даваш определени приоритети и който иска да гласува. Те не гласуват фактически за... И затова идеята за експертно правителство. Те не гласуват за славите и знамена, за тези експерти, за тези приоритети и проекти в държавността. Но аз искам да кажа, че това е хитър ход и мисля, че не е само на Слави. Някой го е учил и това са реални. Или поне дори да е общо, това е синхронизирано, договорено е така да се действа.